Добър вечер, уважаеми зрители! Започва предизборното студио по телевизия Карлово Прес ТВ. Отново предстоят избори. Този път избори за кметове и общински съветници. На 29 октомври всеки, който има право на глас, отново ще трябва да направи своя избор и да реши кой да управлява съответната община, населено място или общински съвет. В битката за община Карлово се регистрираха 10 кандидати за кмет и 14 кандидатски листи за общински съветници. За община Сопот 6 кандидати за кмет и 7 кандидатски листи за съветници. Първият гост в предизборното студио на Карлово Прес ТВ е досегашният председател на Общински съвет Карлово, господин Доньо Тодоров. Той е втори в листата на ГЕРБ Карлово. Здравейте! Добре дошъл отново! Добре заварили! Добър вечер на вас и на вашите зрители! Господин Тодоров, не сме говорили за това, кои бяха най-важните решения, които местният парламент в Карлово успя да вземе за общината. Има ли нещо, което не ви достигна като време или не успяхте да приемете за тези 4 години? 1414 решения до момента е приел Общински съвет Карлово. Сега, за мен лично всяко едно решение е важно. Защото то касае отделния жител на общината или отделен квартал, или цяло населено място. Но аз искам да спомена няколко, които имат стратегическо значение и които решения на практика ще определят посоката на развитие на общината в средносрочен план. Така, ние приехме плана за интегрирано развитие на община Карлово. Приехме плана за използването на енергоспестяващи енергия и горива. Приехме плана за енергийна ефективност. Приехме програма за устойчива градска мобилност. Всички тези документи на практика, защо ги споменавам, дават възможност на община Карлово. Тя е готова на практика да кандидатства по новия програмен. Тоест, за всички тези планове ли има проекти, които сте разработили или предстои да разработите? По-голямата част са готови. И общината на практика са отворени широко вратите на община Карлово да кандидатства по програмите, които са по новия програмен период за средствата от Европейския съюз и по плана за възстановяване и устойчивост. Конкретно по плана общината започна да работи с още няколко конкретни решения, с които ние дадохме право на общината да участва в енергийната ефективност за буковите и да участва общината да кандидатства за средства за енергийна ефективност на административни сгради и сгради, които са свързани с културата, с туризма. Чухме и знаем, че местният парламент, едно от последните решения, които взе, е да бъде създадено общинско БКС и общинско предприятие за обществен транспорт. Кажете малко повече това, какви ползи ще има за хората, които са тук, защото знаем, че един от най-големите проблеми и към днешна дата, това наистина е проблема с обществения транспорт. Да, само да вметна, че създаването на тези общински предприятия е залегнало и в нашата програма, защото искаме те да се развият. Говорим за програмата на политическа партия ГЕРБ тук, партия за следващите 4 години за програма. Точно така. Създаване на общинско предприятие благоустройство и комунално стопанство. То ще бъде изключително полезно на община Карлово по отношение на бързите, качествени и надявам се по-икономически изгодни ремонти на общинската пътна инфраструктура. Изключително е нужда. По отношение на общинско предприятие обществен превоз, вие знаете, че преди около една година част от превозвачите на територията на общината по западното направление отказаха да возят с мотива, че тази услуга, която правят, е нерентабилна. Нямат достатъчно печалба или прекалено малка печалбата. На практика с това общинско предприятие ние целим първо да запълним празнината
която оставиха. Това на прост език хората, за да ни разбират, означава повече автобусни линии. Чухме, че и досегашният кмет на Карлово, доктор Емил Кабаевна, спомена пред хората на среща във Войняково, има три автобуса. Сутрин, обед и вечер. Да. Какво означава на практика това, че ще запълните тази празнина? Повече автобуси за хората и във всички направления или на територията на общината? Точно така. Това ни е целта. Да въведем някакъв ред и регулация в този сектор. Защото на практика общината в момента няма право да извършва такава дейност. Общината в момента плаща средства от своя бюджет, с който ние сме сключили договор с една от фирмите от региона, която да извършва тази услуга. А когато общината създаде свое предприятие, то ще има правото да извършва тази услуга. И ще бъде много икономически по-рентабилно за общината и ще бъде много по-добре за нашите съграждани, защото курсовите ще се увеличат. Има ли това такава практика вече в някоя община в страната? Има, да. Има, големите общини кандидатстват. Ние в момента сме кандидатствали за 6 електрически автобуса. А шофьори, ще има ли това също с недостига на работна ръка? Ще има, разбира се. Ще има. Знаем, че проблема е много сериозен с работната ръка, но при едно добро управление, една добра структура на това предприятие, смятаме, че то много ще ни помогне в тази посока за решаване на този проблем. Не ми отговорихте на първия въпрос. Да. Имаше ли решение, което не успяхте да вземете по една или друга причина и не ви стигнаха тези 4 години, а са били заложени във вашата програма на управление? Ако ми позволите, по-скоро искам да добавя още едно много важно решение според мен и според нас. Става въпрос, може би около година, преди година, Общински съвет Карлово взе решение кметовите на кметство да бъдат второстепенни разпоредители с бюджетните кредити. Тоест да имат самостоятелни бюджети. За нас това е изключително важно, защото продължаваме първо процеса на децентрализация. Вие знаете, че в нашата програма няколко мандата поред винаги е, това е много важно, допълнителни средства да бъдат влагани в населените места извън Карлово. А именно въвеждането на делегирани бюджети в кметствата ще даде възможност кметовете като едни добри управленци по-добре да си планират разходите, да си планират средствата в каква посока да ги влагат в селото според конкретните нужди на жителите. И разбира се, тук намаляме много и административната тежест. Дългите преписки, искания, заявки и така нататък. Ще имате обаче избраните кметове, новите избрани кметове на населени места, желание да имат самостоятелни бюджети. Какви са вашите очаквания? Аз много се надявам те да имат, защото това е един огромен плюс. Мога да им дам като пример. Колко кметства до момента са работили? В момента 5 кметства. Кметство Баня, кметство град Калофер, кметство град Клисура, село Розино и село Климен. Тоест плюсовите са повече, отколкото минус? Предполагам, че плюсовите са много повече. Мога да дам примери с детските градини. Едно такова решение взехме в предходния мандат и резултатите сега се виждат. По-доброто управление на бюджетите доведе до там, че детските градини само в тази година всички 5 детски градини на територията на община Карлово започнаха сами да влагат средства. Те, когато се планира добре бюджета, влагат средства за подобряване на сградния фонд, на откритите пространства. От 5 детски градини 4 имат физкултурни салони, а петата направи разширение на яслената си групичка. И това се дължи единствено и само на средствата, с които разполагат самостоятелно и си плануват разходите. Точно така. Добре, господин Тодоров, една така тема, която вече е свързана с това, че сте втори в листата на ГЕРБ Карлово. Имате ли лична кауза като кандидат за общински съветник от листата на ГЕРБ? Разбира се, имам, да. Аз никога не съм укрил. За мен е това образование. Не само поради факта, че повече от 20 години съм в системата на образованието, че съпругата ми също е учител. По-скоро за мен е убеждението, моето вътрешно убеждение и на моите
колеги съветници от нашата група, че образованието е един от начините, но от средствата и то качественото образование за икономически просперитет на нашата община. И това разбиране, тук ако позволите ще поставя една скоба по отношение на образованието, само да вметна, че според мен от промените 89-та година единствено правителството на господин Борисов изведе образованието наистина като национален приоритет, не само на приказки, а подплатено с съответните финанси. Но само финансите, да, те са изключително важни. Да, направиха се много реформи, които продължават и в момента. Как ще продължи политиката на политическа партия ГЕРБ? Конкретно за общината. Акцентни. Продължаване ремонтите в детските градини, конкретно в населените места извън Карлово. Защото това е свързано и с другото ни убеждение, че едни добри детски градини, които да не отстъпат по нищо на карловските, съм сигурен, че ще доведат до там, че много от родителите да предпочитат да останат да живеят и в по-малките населени места на общината. Плюс благоприятната икономическа ситуация в общината, смятам, че това е политиката и това е начина за спиране на този процес на обезлюдяване, особено на малките населени места. И не случайно тези ремонти са ни приоритет и ние ще продължаваме да настояваме детските, по-скоро те са филиали в населените места, да заприличат на градините майки, такива каквито са в Карлово. Вървим и към финал. Над тея, може ли само да, да по отношение, извинявам се, образованието ми е слабост, но ние ще предложим и на кмета да създаде дали е обществен съвет, дали е някаква друго име, един съвет, в който да бъдат включени поне директорите на средните училища и представители на бизнеса. Искаме да ги съберем на едно място. Защото от многото разговори, които водим с бизнеса, по-скоро големия проблем днес пред бизнеса в общината е липсата на качествена, добре образовани, млади, мотивирани хора, които да работят в Карлово. Именно от една страна директорите да покажат на бизнеса какви възможности имат, какво могат да предложат като образователен процес. От друга страна бизнеса да запознае ръководството на училищата от какви кадри, в каква посока трябва да се работи. И именно смятаме, че в този диалог ще се доведе до по-добро управление на младите кадри и като резултат очакваме наистина младите хора да останат да живеят в Карлово, да работят в Карлово, да създадат семейства в Карлово, да им се роди децата в Карлово, да бъдат в карловските детски градини и в карловските училища. Водим този разговор в рамките на предизборна кампания. Няколко думи и за това все пак предстоят ни местни избори, избор на кметове на общини, населени места, общински съветници в конкретни случаи за община Карлово. Какви са впечатленията? Каква кампания води ГЕРБ? Какви са така вашите впечатления и за другите играчи, които са на терен на тези местни избори? Извинявам се, вие ми попитахте преди малко какво пропуснах. Може като ли да спомена на общинския като председател? Нещото, което си го бях поставил като цел, но за съжаление поред причини не достигна време. Това е желанието ми, целият архив на Общински съвет Карлово от неговото ситуиране 1991 година да бъде дигитализиран. На практика нашите решения от 2011 година са в електронен. Всеки може да ги види на сайта на Община Карлово. Но моето голямо желание е това да стане абсолютно всички решения на Общинския съвет да бъдат в електронна форма. Всеки един гражданин да има свободен достъп и по този начин първо да бъдем максимално публични и второ да улесним жителите на община Карлово. А това е въпрос не толкова на възможности, на желание толкова на следващия мандат. Да, и аз много се надявам, който е следващия председател на Общинския съвет, тази моя идея да я вземе при сърце и да я продължи, ако желая. Отношение на предизборната кампания. Да, защото нашата кампания е винаги. Кампания да разберем, аз съм го споделял и друг път с вас. На първо място винаги нашата кампания е била позитивна. Ние сме се стремили да покажем какво сме направили,
какво можем, какво смятаме да направим и какви ще бъдат ползите за жителите на община Карлово. Но със съжаление споделям с вас, че вие споменахте в началото 10 кандидати за кмет. Ами аз доста си направих труда, но на практика с малки изключения не видях цялостна програма за развитието на община Карлово. С политики, с блъсък на идеи. По-скоро виждам отделни предложения, ще направя това, ще направя онова, но без защо ще го направиш. Как ще го направиш? Какъв ще бъде ефекта върху жителите на общината в краткосрочен, в дългосрочен период от време? И разбира се, никъде никой не обяснява с какви средства ще ги направи тези неща. И другото, което забелязвам, за съжаление, може би е по-лесно да бягаш от идеите и да вървиш към черния пиар. Започна се с откровени лъжи, полуистини, хвърлени на кал по противника, което за мен е доста странно, защото от опита, който имам зад гърба си, обикновено такива действия ни водят до положителни резултати. И може би тук съм, и като историк съм си замислял, тези от кандидатите, които използват такива похвати, не си ли дават сметка, че накрая с тези си действия те подронват на практика устоите на демократичната система. Те водят до отблъскване, това в повечето случаи води до отблъскване на избирателите. Желанието на хората да ходят да гласуват. И вие виждате как на практика това, което го видяхме на национално ниво, то идва и при нас в общината. За мен лично това е неправилно. Защото аз съм така възпитан, така съм убеден, че е много важно да победиш, но с идеи, с принципи, с това, което си показал, че може да направиш. И с доверие най-вече. А с негативна кампания доверие не се гради. Това е лично моето убеждение. И аз се обръщам към всички жители на община Карлово, които имат право да гласуват. Независимо от всичко, да си упражнят правото на вот. Защото за мен това е право. В една демократична държава това е най-важното право. Аз ви благодаря за това участие. Ние се надяваме също така, както винаги господин Тодоров, телевизия Карлово Прес, единствената регионална телевизия, дава трибуна, дава право на всеки един от кандидатите за кмет на община, населено място или общински съветник да сключи обществен договор с вас, уважаемите зрители, като дойде тук в студиото и сподели цялостната програма, идеи и принципи за следващото бъдещо управление на община Карлово. Благодаря ви, че бяхте пред малкия екран. Следете и следващите ни предизборни студия до края на предизборната кампания. До нови срещи! Купуването и продаването на гласове е престъпление.